Добре дошли в студиото. Благодаря, че сте тук. Здравейте. Какво показва анализа? През 2020 как се е случил износа българския? Ако трябва само с едно изречение да кажа, България пострада по-малко от COVID-кризата, отколкото другите държави. Затова, въпреки че има известен спад в стойностното отношение на българският износ, от около 33 милиарда щатски долара предишните две години до малко под 32, България се издига в световната ранглиста на износителите. Вече сме на 58-о място при 60-то през 2019. Защото другите са спаднали повече. Да. И това е защото, как да кажа, 70% от български износ, някъде от порядъка на 70%, доколкото аз знам, е насочен към държави от Европейския съюз. Това е погледнато макро. Малко по-в детайли, ако погледнем. Да, всъщност точно тази обвързаност на българските производители с европейските пазари беше нашия плюс в кризата. Тъй като знаете, че всеки един производител се старае да има една палитра от доставчици от различни държави, от различни условия, независимо от ценовите условия, които предлагат тези доставчици. Тоест, всяко едно производствено предприятие купува възли или суровини, дори малко по-скъпи от някой, но за да има варианти за случай на нещо, че се случи. Трябва да има план Б. И точно този план Б поработи в българска полза, тъй като спряха или се ограничиха доставки от Азия, от Северна Африка, и в един момент се увеличиха доставките от Централна и Източна Европа за западноевропейските държави. Доставките, знаете, особено за България, това не са крайни изделия, а са полуготови изделия. Или точно това исках да ви питам. Има ли движение в тая посока, защото се говори как България трябва много да работи в посока на това да произвежда крайен продукт, крайни изделия, защото там е добавената стойност. Това гарантира по-сериозни ръстове в икономиката и прочее, а не полуготови или суровини, което всъщност е с много ниска добавена стойност. Има ли движение в тая посока? Всяка година търса положителния тренд. Все по-трудно ми става да го виждам, да го намирам. Краткият отговор е да. По-дългият е да, ама много бавно. Ама какво? Защо се случва толкова бавно? Вероятно, бих могъл да разделя поне три различни групи причини. Едната група е това дългогодишно наслагване на липсата на политическа визия какво трябва да правим с икономиката си. Чакайте малко, чакайте. Това е много, как да кажа, абстрактно звучи. Защо му е на един частен производител политическа визия, това какво той трябва да прави и какво да изнася, при положение, че той лесно би могъл сам да предвиди какво се търси, той си познава бизнеса добре, как да произведе крайен продукт и как да му вземе повече пари. Защо му трябва на него политическа визия? Защото страда. Ако няма политическа визия. Всички страдаме по различни причини. Какво се получи? Рекламирахме се като държава с най-евтин труд, с най-евтина електроенергия, с най-не знам какво си, което не е. Кой знае колко хубаво. Да, и сме център на Балкани. И какво стана? И сме най-бедните, с най-ниските доходи, с най-енергоемкото производство и така нататък. Преди години ние трябваше да разберем, че не това е акцента, не това е това, което привлича инвеститорите, били те чуждестранни или български. Вижте, че и българските инвеститори не се дълбоват. Ми кажете, какво изнасяме най-много? Кое е най-сериозното перо в нашия износ? Като групи стоки, слава Богу, положителната тенденция, електроника, електротехника. И защо, да се върнаме на предишния въпрос сега, защо производителите на електроника и електротехника не произвеждат крайни продукти? Основна част от производителите... Платки, вместо да изнасяме... Да. Между другото, с платките... Готовия компютър. Доста успешни сме.
Ма защо той, който прави платки, не прави крайното изделие? Трябва му политическа воля, нещо не какво. Не му възлагат. Или няма, на кой, няма кой да го купи, защото е произведено в България и такъв е имиджа. До голяма степен са собственост на чуждестранни собственици. Тези, които работят в електрониката. И чуждестранният собственик е дошъл в България, инвестирал е, подмамен от това, че са най-ниските доходи, което всъщност вече не е точно така. Нашите доходите в България растат прекалено бързо. Разходите за труд в България растат им изпреварва производителността на труда. И ние много скоро няма да бъдем конкурентни на база разходи за труд. Ние трябва да намерим друго факторно предизвикателство, факторно предимство, за да можем да оцелем дори. Има, тя производителността на икономиката, нали, е свързана точно с продажбата на такива крайни продукти, да кажем. Това би увеличило парите, да, най-просто казвам. Да, но виждате в какво инвестират чуждестранните инвеститори. В сензори, в възли, в скоростни кутии, в седалки или въздушни възглавници. Има, там пак добавената стойност е висока. Да, слава Богу. Ниската добавена стойност е като изнасяш руда, пример. Да, или концентрати от благородни метали, което мен страшно много ме възмущава. Всяка година, като го видя, ние сме едно от челните места в света по износ. Най-неприятното е, че това е най-скъпият ни продукт на килограмова цена. В сравнение с сензори, примерно, или с фармация. Килограмовите цени на концентрацията от благородни метали са по-високи, отколкото като изнасяме фармация. Това никак не говори добре за нас. Добре, и какъв е извода, който вадите от цялото това нещо? Ако има, да кажем, политическа воля, която аз я разбирам като да, много искаме да го направим, какво трябва да направи държавата според вас? Защото политическа воля на думи поне има. Аз съм чувал много пъти на хора на високи позиции да говорят как ние трябва да правим икономика с висока добавена стойност. Каква е ролята на държавата в случая? Ролята в детайлите, където е дявола. Дявола винаги е в детайлите, да. Ма като имаш частен бизнес да и износител, какво може да ти помогне държавата да правиш продукт с по-висока добавена стойност, който да изнасяш? Инструментите за насърчаване на производство или на доставка на услуги трябва да бъдат насочени към тези, които са за висока или много висока добавена стойност, а не към други. Това в конкретика какво означава? Аман от молове. Защо трябва да се дават класове инвеститорски на молове, например, или на логистични центрове? Какво имат моловете? Чакайте сега. Защо скачате на моловете, като те какво общо имат в цялата тая работа? Когато ресурсите на държавата са насочени не към създаването на висока добавена стойност, те отиват другаде. Веднъж се губи от това, че отиват другаде. Втори път те ангажират работна сила, която би могла да бъде ангажирана в производство с висока добавена стойност. Много добре знаете, че в момента вече има недостиг на работна ръка, каквато имаше още преди COVID-кризата. Да, не, то зависи какво е качеството на тая работна ръка. То има недостиг на инженери и на IT специалисти и така нататък. И има други в изобилие, които могат да вършат дейности, които пък са пряко свързани с икономиката на ниската добавена стойност. Значи ние трябва да се така да се насочат усилията и включително и в образование и квалификация, че хората постепенно да повишават квалификацията си и да бъдат заети на места, които все по-висока добавена стойност създават. Дори ако щете тези, които работят в чужбина, те и ниско квалифицираните вече са научили по друг начин да работят и да създават повече стойност за единица работно време. Каква е вашата рецепта за създаване на повече продукти с висока добавена стойност за изнася? Едва ли има една рецепта, особено при това многообразие да кажем, но държавата ще спре да дава на моловете там клас А инвеститор и прочие бърза писта, но какво ще промени това?
бих могъл да така в две групи да кажа какво мисля. Едното е бизнес среда, която да насърчава мислещите хора, тези, които желаят да творят и имат практически реализуеми идеи, да го направят. В момента много по-лесно се печели от обществени поръчки или от получаването по втория начин на някакви поръчки през държавата или укриване на данъци, отколкото един предприемач. Защо един предприемач ще рискува да инвестира в някаква развойна дейност, да се създаде нещо, което те първа да се внедрява да стане иновация, и дали тази иновация ще бъде добре посрещната от пазара и ще получи възвръщаемост? И много по-лесно е да се плати и да се получи някаква обществена поръчка. Ето е същата печалба без риск. Така че бизнес средата вероятно е за мен е водещото. Другото е формите за финансиране на бизнеса. Съжалявам, ние всички казваме, че оперативните програми са важни, помагат за едно, за второ, за трето, но аз самия много ходя по фирми. Виждал съм с очите си оборудване, което е закупено по някаква програма и което не се натоварва пълноценно. Защо? Защото липсва бизнес план за закупуването на това оборудване. Някак си... нали за да ти отпуснат пари, трябва да предоставиш един куп документи, в това число и бизнес план. Знаете ли какви парадоксални случаи? Сега не е редно да цитирам предприятия, разбира се. Не цитирайте имена на предприятия, но кажете парадоксалните случаи. Например, най-голямата машина в региона, в Югоизточна Европа, за насищане на интегрални платки. За които стана ясно, че ние сме лидер на Балканите. Аз съм виждал как седи в работно време. Естествено, че е най-голямата. Да. Седи в работно време тази машина. Да. Голямо предприятие с утвърдени пазарни позиции в друга сфера. Но закупили се, защото са могли да я закупят. Друго предприятие... И това означава, че той, който е одобрил този проект, не е имал визията, за да прецени дали точно това предприятие има нужда точно от такава машина. По-скоро... Кой ги взима тия решения? По-скоро този, който е предложил, тъй като винаги има самоучастие в този тип инвестиции, собствениците или менеджмента, висшия менеджмент на предприятието не са направили добре сметка тази машина за какво ще ползват или някакъв друг вид оборудване, за какво ще го ползват, къде ще бъде пазарната реализация на това, което ще правят. И тъй като там някъде има едни пари, които се подаряват. Що да не ги вземем, да. Ми, какво стана с къщите за гости? По туризма получи ли тласък? Сигурно. В някои региони може и да е получил. Ето, такива са примерите, които, за съжаление, разпиляват. Ресурсите са ограничени, а ние ги пилеем. Ама това е изцяло и само в нашия двор. Няма кого да обвиняваме. Да. Да. Не е виновна Европа, че ни финансира проектите, нали? За проектите, да, но и европейските контролни органи понякога са склонни да се затварят очите по една или друга причина. Аз по-скоро обвинявам Европа в това, че мултинационалните компании, не само европейски, разбира се, се насочват единствено и само в тези сектори, където бързо могат да извлекат уникални природни дадености и много по-малко се интересуват от създаването на добавена стойност на местно ниво. Това е като погледнете в металургията, в енергетиката, ако щете. И защо? Миннодобивна промишленост. Аз това не го разбирам, честно казано. Защо трябва мултинационалните компании да са ни виновни за това, че ние като държава не можем да създадем достатъчно добър механизъм, който да насочва тия пари в най-добрите цели? Точно за това казвам, че
са сбъркани политиките. И ние трябва да тръгнем от там. Да си отговорим на въпроса какво искаме да направим с тази икономика, как да го направим и защо мултинационалните компании идват тук заради природни давености. Ако знаем отговорите на тези въпроси, ще знаем и какво може да се направи, за да не е така. В анализа, който споменахте, най-много ме боли това. Този за мястото на България в световния износ. Да, най-много ме боли това, че държави като Литва, знаете колко по-малка е Литва, изпервари България по обем на износ. Литва е... Знаете Словения, че... Подредена държава северна... Словения е 2 милиона човек. Още по-напред. Ми Ирландия, 4-5 милиона човека, има 6 пъти по-голям износ от България. Къде сме ние с гайдите? Нещо фундаментално не са нещата както трябва. Нещо фундаментално ни куца и какво е то според вас? Не бива да има това отношение към между политици и предприемачи не бива да бъде толкова тясно. Всъщност при нас поначало някак си усещането за конфликт на интереси отсъства или ние си го разбираме по свой начин. Това, че тъща баба еди кой си разбрах. Фирма... Аз разбрах, мисля, че хората, които ни гледат, ни разбират. Няма да ви мъча повече. Гледам, че внимателно си подбирате думите. Да, вероятно има такъв проблем, за който говорите. И да, чувството за конфликт на интереси споделям, че такова нещо отсъства в много чести случаи. Благодаря ви за коментара. Желая успех.